Не го пукай. Нека го, не го пукай. Тишина, тишина. Тишина, не го пукай, не го пукай. Неке. Няма нищо. Пробваме да ми стара. Карайте на хубавата колата. На хубавата колата карайте. Хайде. Тръж го да не може да отмори. Не бе, не може сега. Абе, кога снимаш? Кога пиша пауза или снимай? Я мисля, че не. Там да го само. Маме му дева, дали мотора иде, приде на 100 метра, там и пробвам. Не трябваше пак след на война. Много ти не трябваше направо мотора. Седнал си там, чекаш Загаро, го кара, но пред Загаро нега. Ти на мотората, край! Дека беше. Не си продължи, до тук се буде, това е спортово само. Я се връща тук само. Това е защото ти пак. И тук е това сигурно му скаже дека. Оди снимай, може да гледа работа. Айде. Не знам какво беше, бали. Снимаш. Аз не видно малко. Снимай малко. Не знам я да. Абе, това сега ти качи ли на долу дело, село, на багаж и край. Я ли няма ни време. Айде, спасте. Сметка, дека беше на моторовски. Я горе баш на това. Айде, спасте. Ама оттак се посупна. Сега го видел, давайте по-утре. Абе, да. Ако е, па дойде на сипане. Добро е. Нема що да е. Добро е. Марко, знаеш що да се доразбраме? Не вързаваме за гараж? Не вързаваме за гараж, това е много не дължи. Тире. Таман беше, да. Да се бееме само долу и разпореди нещо. Хайде! Айде, майстори! Тикаш да те пауза, да тикаш. Така, снимаш ли? Айде, толкова коси да префреши това. Абе, чекай. За зумо дека беше станало? Държи го! Не на Държи го, шайчек! Шаро! Нека да ти капата. Да. Шайча, застанало ли беше? Трябва да дека да го измора. Сега се видях към тя и викам ако мога. Видял дека съм тръчал да го стигне. Ако го не бех върнал, префралил беше и свинидол. Ама онам. Да. Мамето да му еба, какво? Дали моторо виде, нема шанси да му виде. Ама паркирах моторо и вземам го идол. Ама усетил да е. Ама отивал, но оти си сигурно 300 метра при ден, ама ми тогай. И пак да има на колено. Паяка се тупа, горе вече. Завърти нямам нещо, бе. Коя е метка? Има ли ме некъде или няма? Вали ме накана. Някакъв право тамашка. Не. О, яго, майсторо. Види, цаш. Трофеле. Трофеле е това. Ти е трактор тай. Абе, ебале го подарен. Я викам сега, ако може да го върнат. Не бъркай ми да те стисне. Чайка! Не му бъркай в сада. Отнека знаеш, че сега постоянно те стисне и те травмират. Уоу! Що бе? Добре, има. Ти ще си караш. Абе, баг. Хайде! Иде, стана вода, бе, не знае да го чека. Айде, майсторе, държи го. А какво ме виде Джони Дека при ода, върте и дойде от мене. И двата. Он напомене, я го прати, Айде да го изместим на там. И ќе направим една снимка.
Абе, една снимка си ти удох тя. Вие оправите по. Чакай, се не си знае. Не съм верувал това снимче ще да го снимам. Срека, два пъти за станува. Дека те не му. Ние вземете снимите па на сутата. Айде, го яки му. Я после викам, защо се загнахме средината с мотора? Пате да го излечеме. Абе, дай да го Той бе, застани там малко да те фане тебе. дай ми вътреца. Вътре е само да така теке такова то. Чао, Бела! Или те тут дайте ги. Бе, там ти го извлечеме. Абе, види му яя. Вътре е онам никакво това. Не, не, тук. О, jes da je dio, ali koji go štroju majkom. Само ми го бях го съм мазбе. Али мазбе я пошла. Знаš, той ми да го караш вече. Ако го беше промашил със търо, му не бегаше коленко. Да го е водно. Ето пред него. Дай, на шижинка, tu те ги избере, аз най-ги се важа. И натам всички телефони. Дай, че нас бързи. Да се накара на моите телефон. На нас това неки не е да кара. А не те това е таков, той не е чуж да не фати изобщо. А виж чуждо? Абе, че го качиме цяло, че го пази. Ело ме, кара. Мали. И как? Идеш. Айде. И директно. Ти развърта ми говоря. Абе, това не може да го дигнем, бе. Чао, че го правим, бе, басте. Ма не, така те викам и те там по пътищата на лък. Абе, с първио не хеле да падне, бе. Абе, промаши го. Кой промаши го? Не, бе, него е промашил, бе. Това вече е бах си го готово, ама пази на там хора. Абе, не е сигурно. Я бе, ходмах над него. Що сбивате, бега? Що вие са? Та сте се сбивали. Стига и специално возило? Ето що. Айде на снимка, чисто да направи. Дай да го извлечем още тук да кажа. Добре, айде, дай да го влече.